Дебелите книги казват, че трябва да, нали, с валяка да само от кофите материала, там синия, зеления ли беше, какво беше кофите, а пък аз си направих експеримента да го направя с... Ето я стойката. Това от профили тук го направих. Това ми е един стик, такъв селфи стик. И реално с това разполагам, когато бачкам и ви показвам за какво става дума. Така че ето, тази част тук я направихме. Тази част тук вече е занулено. И сега ще монтирам телефона и се продължава тук над прозореца и се действа ето така навсякъде. Така че това е мисията и идеята, която трябва да се направи. Обаче става бавно, защото хем правя записи, хем монтирам, тук слагам телефони, стойки, а пък материала в кофата не чака. Той има определено време на работа, но пък в крайна сметка трябва да се действа и бързо. Нали? И така. Когато бърках сатена, го правих с една идея малко по-рядичко. Точно като гипса, как се шпакуваше едно време. Докато този сатена на турския, реално с една идея малко по-гъстичък го правя, за да може да върви мазно. А пък и консистенцията е различна. Тук е малко по-маджунесто, докато там си е по-гипсово. Нали, но ефектът е същия, т.е. сатен, финно е. Но нали, трябва човек да има опит, за да разбере между едното и другото и когато почне да се нанася. Така че за мен и двата материала са добри. Номер е кой как е свикнал да го прави да шпакува. Другото нещо е, че се дава дебелите книги казват, че трябва нали, с валяка само от кофите материала, там синия, зеления ли беше, какво беше кофите, а пък аз си направих експеримента да го направя с сух материал. И става. Номер е да го направиш по-редичко, ама като дойде време да търкаваме с валяка, ще ви покажа, където се казва, не е задължително да използваме кофите. Нали? Тук говорим, че може да се вземе пак сатен, този материал, който в момента го правя малко по-гъстичък за първата ръка. Реално за тавана, като почнем да търкаляме, ще е малко по-рядък и върши същата работа. Има един момент, че трябва когато се приключи работата, трябва веднага да се измие валяка. Не може да се остави. Това му е лошото, защото примерно този материал стяга, нали, този от кофата е малко по-друг, да кажем. Примерно ти може да го затвориш в кофата и да си стои така затворен, докато този стяга. И валяка трябва да се мие. Направих една фира такава, направих с валяка, оставих го в кофа и като си мислех, нали, докато оправям инструменти и изчиствам, реално ще мога нали, да го измия после, той вече се беше вдървил. Така че има тънкости, примерно, които нали, хубаво е да се знаят. Ето аз минах по това нещо, но принципът е същия. Самата смес зависи, нали? И после ще покажа. Дай да завършим тази част, че няма време.
Ние сме тук по морския край и баща ми ония ден ме пита дали искам да направим сироп от смокини. И аз му казах, че искам, а пък не знам как се прави и ще направим. Даже може да го включа в групата да видите как може да си направите сироп от смокини. Нали така, домашните майстори всичко правим. Така, само да сменим позицията. Като гледам колко лента ще отиде направо, после трябва да го минавам през капката. CapCut е безплатна програма за видеообработка, така че ако може да си правите и вие някакви видеа, може да използвате. И така. Аз тук съм с много слаб компютър, направо така забива, не мога да го използвам. Но става, колко да предам посланието. Ще станат работа. Ако имаш някакъв проект, нещо си на мисия да правиш, просто трябва да седнеш, да си го драснеш на един лист и да го направиш и да го почнеш. Значи едно нещо не го ли почнем, никога няма да го свършим. Така че имаш и нещо проект по къщата да си правиш, просто го направи го. Не чакай. Мен това ме зарежда, защото компютър е хубаво нещо, аз много обичам софтуери и работи, обаче намирам баланс между това нещо, да бачкаш с ръцете, така да твориш и дигиталните неща, защото там като стоиш дълго време на компютъра и тя вече изпушваш. Аз вече съм на диоптери и 7 беше, колко беше там. Така че това е супер баланс. Да си бачкаш в къщи разни неща, да си чъчкаш. Става супер. Аз върва, вие ме следвате, така ли беше? Вече съм на скелето и продължавам тук в по-високата част. И така, горе-долу принципа ти става ясен. Аз ще изключа камерата и ще се включа, когато започнем да търкаляме с валячето, защото кофата почва да стяга, а пък аз имам тук да завърша половината още, което е. Така че ще се включа, когато започнем да търкаляме с мечето. Айде до после.